След поредното катастрофално представяне на националния ни отбор по футбол, може би е дошло време ръководните хора от Българския футболен съюз да обърнат внимание на модела, който успешно се прилага в различни краища на България. Англичанинът Дарън, бивш футболист от острова, един от героите на телевизионното предаване "Такъв е животът", новите българи, вече 10 месеца спонсорира и тренира детския футболен отбор на село Крумово и Ямболско. Както той сам казва, за няколко месеца децата се научиха да тренират концентрирано и да изпълняват точно тактическите упражнения. И както виждате, резултатите са на лице. Тук, продължава Дарън, има истински таланти. Цеска. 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 Левски. Цеска. Ай, казвайте едно, няма Левски, че Цеска. Аз бразилеска. Повече подробности за Дарън и неговите момчета можете да видите тази събота от 16 часа по BTV в предаването "Такъв е животът". Така че, спокойно, българи, националният ни отбор по футбол има бъдеще, ама след 15 години.